на най-различни места и по най-различни поводи. Като се започне от най-високата трибуна на ООН, през съветите на Европейския съюз, срещите на върха на НАТО, срещи и речи пред президенти, министър-председатели, крале, шейхове, участие и речи и изказвания на най-престижни международни форуми. Но никога не съм сънувал, че някога произнасям реч. Когато получих поканата да бъда част от този юбилей, претрупано бюро, огромна динамика, аз просто я видях, преместих и с това се приключи. Ще бъде част от целия това на графика. Но вечерта аз сънувах. Сънувах, че заставам тук, пред своите учители, пред нашето бъдеще, нашите ученици, пред обществеността на Хасково. И че държа реч. За първи път. Не знам. Сигурно има някакво обяснение. И може би това е и се състои във факта, че за мен, за моите съученици, за всички възпитаници на гимназията, това е едно своеобразно завръщане към себе си. Защото днес ние сме навсякъде. На най-различни нива, отгоре надолу, в местната власт, както и кмета на град Хасково, в изпълнителната власт, в президентството, и там сме няколко, в бизнеса, в най-престижни международни университети, научно-изследователски лаборатории, в изкуствата и в спорта. Но, както казаха тези прекрасни ученици преди малко, за нас всичко започва от тук. Нашето съзнаване като личност, нашето възприемане на света, нашите мисли и идеи за България. Изобщо ние, като граждани, като хора, всичко започва от тук, тази гимназия. И ако през годините много неща са сменили, като започнем от кабинетите, тяхното оборудване, методите на преподаване, лабораториите, вече имаме такива, имаме компютърни класове. Ние, когато започнахме, нямаше компютри. Бяхме с перфокарти в изчислителния център на Фортран и Кобол. Вече има компютърни класове, лаборатории. Днес има прекрасен, открит, нов STEM център. Благодарение на визионерството, на стойчивостта, на директора, на целият учителски екип. Нова спортна зала и така нататък. Много неща се променяха, но нещо остава абсолютно постоянно през годините. От първия директор, господин Дойчо Кръстев, през моята класна, госпожа Стефана Силова, всички учители до днес. И това е възрожденският дух, всеотдайността и любовта на нашите учители. Това остава непроменено и това е ключът към успеха на тази прекрасна гимназия. Всъщност, нашите учители не избраха лекия път. Да ни подхвърлят готови знания, които ние да не изустим и да ги възпроизвеждаме. Не. Те избраха трудният за тях път. Да ни убеждават, да ни заставят да се борим. Да ни накарат да повярваме, че винаги има решение. И да се борим за най-бързото, за най-краткото, за най-красивото решение.
Те ни посветиха в изкуството да бъдем реалисти, стъпили здраво на цифри и факти, без обаче да преставаме да мечтаем. Те ни разкриваха красотата на мисълта и мисълта на въображението. Разкриваха ни как с математиката можем да опишем всичко. Можем да опишем дори и самият живот. Ако работим, ако бъдем всеотдайни, упорити и не се предаваме. Дълбок поклон пред нашите учители. Успехите на тази гимназия, която виждаме днес, цъфтящи, с прекрасни ученици, с техните първи места, призови места по всякакви олимпиади, по математика, по природни науки, по литература също, в спортни дисциплини, нямаше да случат, ако и нямаше възрожденската прогресивна хасковска общественост. Защото хората в Хасково ясно се осъзнават, че образованието е ключът към успеха. Затова искам да поздравя и да благодаря на всички, и от общинското ръководство, и през годините, и на родителите за тяхната подкрепа на настоятелството, изобщо на всички в Хасково, за да направят така, че да имаме училище, с което да се гордеем. Училище, което да ни дава вяра в бъдещето на България. Благодаря ви. И накрая да се обърна към вас, днешните ученици, нашето бъдеще. Да ви поздравя и вас и вашите родители, че сте направили смелият и верен избор да бъдете ученици именно в тази гимназия. Тук няма да ви е лесно, защото изискванията са големи. Но да се пожелавам наистина да се борите. Да мислите критично, творчески, да търсите не на изостяване, да търсите вие самите решение. Един ден, след доста години, стъпили на вашия успех, защото аз съм уверен в него. Вие ще разберете, че всъщност огромна част от този успех вие го дължите на вашите учители. Така както за моето поколение те вложиха всичко от себе си, последната частица, за да можем ние да продължим напред. Успяваме. Така и вие не го забравяйте. Знам, че в момента ви е трудно да го възприемете, но някой ден ще го осъзнаете. А сега просто слушайте, вярвайте, следвайте вашите учители. Те ви водят по пътя на успеха. Те са пистата, от която вие ще излетите. С тези знания, които имате тук, с това възпитание, с тази борбеност, вие ще потвърдите отдавнащата статистика, заложена от първия директор, от първите учителски екипи. Почти всички от вас да влизат и да продължават своето образование в висше учебни заведения, и то далеч извън България, едни от най-престижните. Никога не забравяйте Хасково, обичайте България, където и да сте, никога не се предавайте, следвайте вашите мечти и не давайте на никого да отнема вашите крале. Успешен повед! По повод 50-годишната от нейното създаване.
за цялостен принос към образованието и възпитанието на поколения ученици, както и за внедряване на добри иновативни практики в областта на природните науки и нейното активно участие във формиране на облика на съвременното образование в Република България. Постановявам да бъде връчен на Природо-математическа гимназия академик Боян Петканчин, град Хасково, плакет на президента на Република България. Президент на Република България Румен Радев. София, 21 април 2022 година. Уважаеми господин Радев, от името на колектива на Природо-математическа гимназия академик Боян Петканчин искам да ви връча с изключително вълнение, с изключителен креативизъм, с който ние сме сътворили дизайна на плакета, юбилеен плакет на Природо-математическа